Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както сте видяли от заглавието, най-накрая имаме нови готини предмети. От създателите на играта вече позволиха ние да си правим наши собствени предмети. Тъй като обаче аз нямам време да се занимавам да моделирам 3D предмети, затова просто съм изтеглил готови. Пък ще видите колко яки съм добавил. А вие ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че днес от 17:00 съм нажива в Facebook страницата ми, а линк към нея ще може да откриете долу в описанието и може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в ZONE.BG. А сега, да започваме! Оле-ле! Тук първо имаме да разчистим коледната украса. Така, коледа мина и е време за едно бързо разчистване. Тъкмо ще си върнем някой лев. С богом елхичке. Ето така. Опала. Хайде, това може да го оставя. По другите стаи някъде слагал ли съм? Мисля, че само в тази главната. Да, точно така. И така, готови или не, време да ви покажа новите много яки предмети. Идваме ето тук, отиваме на интериор и вижте само какви неща съм добавил. Така, първото нещо, което искам да сложа е машина за гъмболове. А на български, онази машинка с гумените топчета. Така, вижте каква е малка и сладка. Това по-скоро да го оставя някъде в хола, където като идват гости, просто някой да си взема. Ай, сега ще видим как ще го измислим. Първо нека махна това на кучето. Това ще го преместя малко. Влиза някой гост, иска да си вземе топче. Опала, въртка си машината и му дава топченце. След което имаме шах. Този шах директно ще го поставя... Този шах ще го поставя... Много ми се искаше тук върху тази маса. Само че тук е лаптопа. Ще мога ли да ги сместя? Я да видя сега. Оп, да, ще мога. Така, лаптопа тука. Добре, супер. Имаме си наредена дъска за шах. Дойдат по-възрастните, тук идват и играят. Само трябва да сложим някое столче тук. Следващ предмет. Джак Даниелс, само че тук е Джо Даниелс. Или нещо такова. Тъй като аз не пия алкохол, това нямам идея какво беше, но май беше уиски. И ще го поставим в кухнята. Ето така. Всъщност, дали ще мога да го вкарам в шкафа? Не. Много е малък. Хладилника също не се отваря, така че абсурд. Ето тук долу може би. Да го скрия да не стои на публично. Не, бутилката е много голяма. Аха! Ето тук! Не знам кой нормален си крие алкохола под мивката, но аз ще го скрия тук. След което имаме машина за пуканки! Която е супер голяма, майко мила! Това нещо... Аз ще го изкарам в двора. Ще го оставя ето тук до барбекюто. Просто това е много голямо. Мислих си, че е по-малка машината. Но да, освен барбекю, вече си имаме машина и за пуканки. И тъй като имаме кучешка колиба, но от доста време нямам куче, ами време е да се здобием с такова. За 29 цента! Погледнете само какво куче! Майко мила! Нямам идея каква порода е. Прича ми нещо на ротвайлер или такова. Не ме бива много в познаването на породите. Този гном усещам как ще бъде напикан от кучето. Жалко, че не е живо, е само статуя. Имаме още едно барбекю за отвън. Което честно казано ми харесва повече от това. Но ще го сложим ето тук, да имаме две. Това не може да се затваря, но нищо.
Нещо, което не се среща всеки ден в тази игра. Автомобил. Имаме смарт автомобил за $1200. Добрата новина е, че аз имам цели $1 000 000, така че не ми е проблем да си купя този смарт. Който, за жалост, обаче не мога да го поставя на пътя, защото играта не позволява излизането. Затова ще го паркираме тук. Смарт автомобил. Той предполагам ще успее да излезе през тази вратичка. Много як апдейт, наистина. Имаме ето тези сакси, които са страхотни за външна декорация. Като се чудя дали не мога да ги сложа и така до вратата. Да. Мале. Всъщност, по-скоро на задната. Защото на предната е малко странно да има директно сакси. Тук имаме една. Ето така мога да го съчетая. Опаля. И готово. Малко трудно мога да поставям предметите по категории, защото те са разбъркани, както виждате, са наблъскани на едно място. Така че просто който първи видя. Завътре съм си харесал и ето това котенце, което обаче гледа малко странно. Така че по-добре да не го купувам. Продължаваме с вътрешните неща, като имаме 3D принтер. Тъй като аз наскоро си взех 3D принтер, моя е абсолютно същия. Направили са моя принтер в играта. Едно към едно е. И тъй като знаете, че долу е нашата тайна лаборатория, ще го сваля тук долу. Само че да видя къде да го поставя. Добре, ще трябва да направя малко разместване. Ето така. Опаля. Е така е добре. Той има достатъчно пространство да работи. Лаптоп отпред не му пречи. Супер. Имах още неща задолу, така че нека ги намеря. Арту Тидо! Оле-ле! Този малък сладур от Междузвездни войни. Ще бъде поставен ето тук долу. Много е мъничък, очаквах да бъде по-голям. Имаме плакат или постер, не знам, на Cyberpunk. Реално нещата, които са тук, са от тази игра, така че няма как да не го поставя. Добре, то така просто на стената. Ще донесем още такива. Само че не еднакви, бе. Уху, имаме кредитна карта. Тази мога да я въртя. Окей. Тя ще бъде поставена ето тук на бюрото. Представете си, че тук се извършва хакерска дейност. Ето така. 4 кредитни карти MasterCard. И моята е такава. Охо! Имаме такова за пин код. Това е нещо, което много ме кефи. Ето така ще го сложим. Някой иска да слезе долу, пише тук пин кода и тогава слиза. Взех едно саламче, което е диетично. Предполагам ще го дам на кучето. Всъщност даже дайте направо да го откарам до кучето. Ето тук. Пич, искам като се върна да си изял салама. Ама изобщо не ме гледай така. Искам да си изял салама. След което имаме една много яка стълбичка, която е предназначена за цветя. Речем, слагаме я ето тук. Сега трябва да отидем на растения и да вземем такива малки. Като ето това да речем. Той гигантско бе. Ето това е красиво. И е мъничко. Колкото повече и по-мънички, толкова по-красиво е според мен. А, идеално. Гледайте колко яко стана. Следващото нещо, което имаме е пощенска кутия. И тъй като ние нямаме такава, ще поставя ето тук. Най-накрая някой се е сетил да направи такова за чинии, което наистина да има чинии. Така че това тук, директно го продавам и слагам ето това. Гледайте колко по-красиво изглежда. О, имаме чинийка са сладки! Това мога да го оставя отвън. Само че тази чинийка е много малка. Нищо да е, ето така. Отвън. Продължаваме нататъка с истински рафт за обувки. На който има обувки. Хам, само че не мога да го събера. Лошо. Чакайте малко са да го измислим. Това нещо.
Ще мине малко насам. Опана. А така, събрахме го. Супер. Това да го преместим ето така. Мале, много се кефи как се получават нещата. Къщата става много по-готина. Имаме малко бейби Йода. Което можем да го вкараме долу, защото то е от странните неща. Така че... ето от тази страна. Вижте го! О, колко е кют. И двете неща са от Междузвездни войни, така че... Имаме много яко легло. Което мисля да поставя в спалнята. Само искам да видя с какво бяхме. Тук обаче съм го направил да се пасва с цялата стая, затова... На този етап ще се въздържа от купуването на това легло. Имаме машина за записване, която е стара и отново можем да сложим долу. Тук обаче ще ми трябва още едно бюро. Я чайте да купим. Моля! Моля! Какви са тия неща? Въй! Вау! Мале, мале, какви шкафове са добавили, какви чудеси! Неща за офиса ги няма. А, ето го бе. Ох, мале, изкарах сега къла. Викам си, като изчезна това нещо. Ето така. Ще го направим ъглово. Така както е и моето бюро. Тук ще има малко пространство, но нищо това не пречи. Този стол ще трябва да го изтегля малко назад. Ето така. Тази джаджа. Ще мога да дръпна 3D принтер ето от сам. И да речем... Мейн инструмента тук да бъде ето този лаптоп. Нищо, че от тази страна се изпразни. Като насвалям още няколко пъти такива неща и... Ще го изпълним цялото, така че не се притеснявайте. Добре изглежда. Имаме този мега готин и брутален джукбокс. Само, че той е твърде цветен и затова няма да го поставям тук. И нещото, с което ще завършим днешният епизод. Сега ще разберете, качваме се в киностаята. И знаете, че дълго време нямахме колони. Еми, днес имаме късмет. Продаваме тези. И ще сложим ето тези гигантски колони, които би трябвало направо да къртят. Струват $150 едната. Апада, ето така. Погледнете, това е направо страшилище. И сега разбирам, че това отдолу не е сложено централно. Тук отстрани дали ще успеем да набутаме една? Ами няма как да разбера, защото дивана изчезва. Диван! Аха, сети се да се появиш, яра видиме. А, събира се, добре. Ето така. Само дивана, днес моля. Нещо е много счупен. Гледайте! Какво му става? Я да изляза от стаята и да вляза. А! Изчезна! Тази стая е прокалната, хора! Тази кола набъгва през вратата, обаче. Добре, да речем тези да ги продам и да оставя само тези отзад. Тук дивана бъгва, това минава през вратата, бе, няма да коментирам. Та хора, ако искате да добавим още такива предмети и да подобряваме къщата, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!